апгрейдната неговата не е. И имаме 56 000, нека да си купим нещо. Така. Не видим какви коли има до 50 000. Това е най-колата, която мога да се вземе. Джипка. Айде ще съберем пари, още ще чакаме около такова и ще вземем за тази кола. $110 000. Ето я. Тринайсет минути. И хора, друг път ще ги събера, след това ще се купа. Време да поиграем малко Fortnite. Дай стига толкова Roblox. Така. Само чайте да си включим мишката обратно. Включваме безжичната мишка. Ето вече не работи. Включваме геймърската мишка. Именно за Fortnite. Ето я свети. То не се включва. Къде е мишката? Не ще се включил. Чайте малко. Да включим мишката. Ето. Включихме мишката, работи. Всичко е тип-топ. Мале като играете с една мишка по-такава. После включите друга, по-голяма, направо е много странно. Нека видим шопчето. Мале пусна се за деня такова. Това. Скинат. Те кога ги пускат? Колко часа? 2:19. Кошката. Окей. Имаме златната котка. Ами хора, спрем лайфа до тук и след малко се връщам и пускаме пак лайфа.